Blasphemy Sever. Здравейте, приятели! Аз съм Ева и започва поредния епизод на Influence Me. Днес, както виждате, тук до мен е Ачо Ангел Проданов, с който се намираме в Blue Fox Studios. Blue Fox Studio, да. Нали така? Да. Я ми кажи първо какво се случва тук. Тук се случват всякакви неща. От правене на песни, записи на хора, които желаят да бъдат записани и естествено социални мрежи, за които сме дошли да си говорим от 2 месеца, може би. В TikTok. Може си говорим за това. Главно за TikTok, да. Както знаят нашите зрители, моята любима тема е TikTok. Да, и ти знаеш, ще ми бъде много интересно пък от един човек, който има бая последователи в TikTok и развива там профил. Е, има и какво? Има, да, има. 100 000 са, нали? Да, 108 000 са. Е, малко ли са? Не са. Просто някакси в един момент свикваш с цифрите, че са цифри, нали се едно, и не, да, не ги смяташ, че са хора. Все ти се струват малко. Да. Абсолютно някакси е странно това, не знам. Възможно ми ще го изговорим. Предлагам ти да пуснем първо малко музика. Бе. Да се върнем след това да си направиш предизвикателството и започваме с разговор. И така, приятели, обратно сме в Blue Fox Studios, тук с Сачо, с който сега започваме с предизвикателството. Твоето предизвикателство е много готино и много лесно. Идва в Папи Ханс, с който снимахме предишния епизод. И предизвикателството ти е, тъй като той е капиталист, както самия той се изрази, да влезем в неговия профил през твоя инстаграм и да му налайкваш наведнъж 30 различни неща. Окей, добре. По този начин той знае, той това си казва, нали? Така ще знам, че вие сега снимате снимате епизод на Influence Me. Така че влизай в инстаграма на Папи и лайкай. Добре. Чакай сега, Папи. Папи Ханс. Ето го. Не го фолвам. Как можеш такова? Не може, направо заеквам. Окей. Окей. 30 едно след друго. Давай, всичко. 3. Аз му казах на Папи, че това е велико предизвикателство. Аз не знам защо никой не видите. 8. Не се сеща. 9. Никога не съм лайквал толкова много снимки в Инстаграм, по принцип. Уау! Забравих да броя, но ще ги лайк на всички. Да, това е много интересен урок. В един момент просто забравяш някой. Тръгнал си да правиш нещо и го правиш. Ще лайкна тук много снимки. Той ще е някакъв дъб**к издис. Няма, той си го поиска. Сега ще знае, че ние снимаме следващия епизод на предаването. Мисля, че направихме 30. Това беше твоето предизвикателство. Папи, защото снимаме, но иначе е много готин човек, си така че. Папи е страхотен, определено с него си говорихме много интересни неща, но с теб сега ще си говорим повече насочено за социалните мрежи и аз ти предлагам да започнем с какво да започнем. Айде с TikTok. Айде започвам с TikTok. Моля ти се, разясни ми какво дяволите се случва в TikTok. Аз като един човек, който наистина нищо не разбира. Добре, да почнем от там, защо аз примерно започнах с TikTok. Преди, това беше края на 2020 година, мисля, че ноември месец. Започнах, нали, да качвам клипове. Нищо COVID. Не се случи. COVID, да. Причината за TikTok е COVID. Не. Много хора е. Буквално за много хора е, нали, пандемията, като ни затвори вкъщи, като нямаш какво да правиш и вече всичко ти е скучно, всички социални мрежи са ти скучни, сваляш това приложение, дето казваш, че е кринч. Защото, нали, нямаш друг избор. И почнах първо, нали, много дълго време скролвах да ги гледам и осъзнах колко време прекарвам вътре, което е някакво безумно. Часове наред можеш да скролваш и да гледаш и да лайкваш видеа. В един момент казвам, добре, гледам, че много хора получават engagement, имат много лайков, имат много гледане и искам, добре, дали мога да го направя. Буквално почнах с това, дали мога и аз да го направя. Интересно ми е. Обаче тогава нищо не разбирах. Почнах да качвам рандъм клипове, които нямаха логика. И в един момент качих скетч с крем. Имаше, нали, мисля, че 1 100 000 гледания, което е някакво безумно, нали? Аз когато го качах, си спомням, буквално мислите ми бяха, господи, за кого правя това? Мисля, защото буквално тогава го едитвах, докато го снимам и от една част съм баба, свалям всичко, нали, на бабата и продължавам такова и в един момент свикам, може това е толкова тъжно. Нали? И го качвам това нещо и изведнъж почвам много да расте от самото начало. Искам, добре, това ето, става. Обаче то не спря. И в един момент викам, добре, аре да продължа тогава. И продължих просто. И в един момент забравих да спра. но не разбирах алгоритъма как работи, не разбирах тази социална мрежа как работи, защо някои видеа имаха гледания, защо някои нямаха, сега вече ми е по-ясно. И мога да ти кажа, че стигна до нали, трите важни извода. Видеата трябва да са между 9 и 12 секунди. Трябва да започват директно с някаква хващаща фраза или просто да
буквално да фанеш вниманието на зрителя, защото ако се замислиш, ти скролваш непрекъснато и буквално отделяш по една секунда на всяко видео да решиш дали ще го гледаш. Демек тази секунда е екстремно важна. И когато ги хванеш, е хубаво, нали, да ги държиш до самия край с някаква много важна информация или нещо много важно, което ще направиш до края на видеото, за да го гледат повече от половината. И така го предлага много повече в Урио и става, нали, този вайрал ефект. Ясно, просто. Аз съм много добри съвети. Абе, просто, ама как се прави това? Ами не, именно... то звучи просто, но... Може би папи ми пише. Някакъв, що ми лайкаш, стокър ли си? Да. И много е важно да е кратко, много е важно да е насочено. В България най-вече правят комедия, това искам да кажа. Да. Така че ако искате да развивате много успешен TikTok канал в България, без да трябва много да мислите, правете комедия. Абе това не е особено лесно, защото да. Един път да направиш нещо смешно, не, това не е лесно. Не е никак лесно, защото то отнема и много време и много енергия. Понякога дори няма възвръщаемост. Нали, чисто като пари, ако някой смята, че много лесно може да се изкарат. Първата една година поне, някакси не очаквайте, че ще изкарате и ще развиете нещо, зависи много от човека, но първата една година основно отделяш време, отделяш енергия, трябва да го вярваш. Как се изкарват пари от TikTok? Аз въобще не знам, Instagram, айде там реклами, работи в TikTok. Аз вчера, например, не бях гледал, правих лайфове и съм изкарал 150 лева от лайфове и просто си ги прехвалих. Но ето, първото нещо е лайфове, правите. Лайфовете пак трябва да са целенасочени, да дават някаква стойност. Не можеш просто да седиш и да говориш. Това е единия начин. Другия начин е, може би, бранд диловете, което е много разпространено. Да. Някоя компания ти казва, ей, харесва ми това, което правиш, можеш ли да рекламираш нашия продукт, дава ти продукти и ти трябва някак да го инкорпорираш вътре, да не изглежда, нали, прекалено продуктово, но това е трудно също и е креативно трудно. Трябва да подходиш. YouTube е по друг начин, защото там гледанията вече ти донасят пари. Но тук гледанията може би наистина няма някакво значение. Това, че примерно клипът има милион гледания, нищо не означава като пари. Някой се чуди какъв контент да направи, примерно, и наистина няма идея. Това е също много добра идея. Ако се интересувате от гримове, от мода, дрехи и такива неща, също е много интересен вид контент. Например, може да една идея, която аз съм гледал при хора, да направят супер свежи аутфит от някакви ефтини, много ефтини дрехи. Колкото се може, примерно, лимитиран бюджет, някакъв много наистина. Шантаво лимитиран бюджет, да успееш да направиш нещо готино. Това е. И отиваш, примерно, можеш така дори да питаш магазин, да по някакъв начин направите брандил, по този начин също. Това е пак някаква идея. Креативно трябва просто да се подхожи към нещата. Наистина интересни и готини идеи за хората, на които ние се опитваме да даваме, нали, съвети как да се развиват профили в социалните мрежи, защото в крайна сметка за това го правим това предаване. Понеже аз нищо не разбирам от тия неща, си викам хора, които разбират и имат представа как работи. Така че супер! Предлагам да си поговорим малко и за YouTube, ако искаш. Добре. Я ми кажи в YouTube как, примерно, това е нещо, което си мисля, да си започна канал в YouTube. Това абсолютно сериозно го казвам, върти ми се като идея. Какво би ме посъветвал ти да направя, за да ми се получи това? Аз съм човек, който никога в живота си не е имал YouTube канал и наистина не знам как се прави, не знам как работят там алгоритмите. И идвам при тебе и те питам, ти с твоите. Това е много хубав въпрос. Сега най-такъв грубия начин да ти кажа, трябваше да го почнеш 2012-та. Когато значи една машина беше... за времето си построи Ева. Не, сега тук е момента. Тук е момента, в който TikTok също може да ти влезе в употреба, но както говорихме по-рано, не мога да се такова. Добре. Много ми е трудно. Различните варианти, които аз съм стигнал до извод, мога да ги кажа. Които са, първо, може да се направи миграция от една платформа в друга платформа по някакъв интересен начин, за да могат хората, нали, да им е интересно да отидат в YouTube. Например, правиш YouTube видео. Качваш част от него, която е много интересна и кратка в TikTok и ги пренасочваш да го гледат там. Да. Това съм го правил, работи, но е пак продължителен процес, трябва да се поддържа. С миграция това не струва пари. Другия начин е с Google Ads. Дебек, трябва да имаш бюджет, пари, наистина добри, и да качваш видеа и да ги подкрепиш с реклама. Да. За съжаление, алгоритъмът в YouTube в момента е такъв, че не може да ти даде органичен рич и не иска да ти даде органичен рич, да. И най-лесният начин да стигнеш до масово голяма аудитория е с реклами и с Google Ads, може би подкрепени в Facebook и в Instagram, също да се пуснат платени реклами. Това е един начин, другия беше това, което казах с миграциите. И третия е с колаборации с по-големи ютубъри. Да. Това също още върши работа, ако имаш приятели, които са ти със сигурност имаш. Имам. По-големи ютубъри, правите някакви колаборативни видеа и
така мигрират и от техната аудитория при теб и това също работи, пак е безплатно. Един вид безплатно, зависи ли. Да. Можете да искат пари. Зависи колко добри приятели си. Да. Това са момчета, очаквайте обаждания от мен. Това са според мен трите нали, най-така успешни варианти за YouTube канал. YouTube в момента е някаква платформа, която май не е много желана в момента. Не знам защо? Ами защото TikTok се... Аз в началото, когато TikTok се появи, си казах, бре, това е като мюзикли, като Vine, ще изчезне сега. Скоро, мисля, от всеки момент. Обаче не изчезва. Продължава да съществува, продължава да се развива, да вкарат някакви нови неща. Instagram Reels, например, това, което се случи, го вкараха точно заради TikTok. Да. То си е копия на... Копия на TikTok си е. Facebook също правят някакви подобни неща. Просто някакси формата, вертикалното видео и това някакси е доста по-логично вече, защото всеки има телефон. И колко хора си въртят телефона да гледат видео, нали малко... Може да ти заключен винаги много мадразни, като се върти. Например. Да. Затова, вертикалното видео е и в YouTube почнаха да качват, например, има там нещо като сторита, мисля. Не знам точно как е. Сериозно? Да, стори, качваш кратко видео. Така че... YouTube е хубава платформа, ако имаш цел. Да, наистина. Смисъл за влогове, може би, не би вършило толкова работа, колкото в момента TikTok. Защото 5 минути, както казахме по-рано, вече може да се качват видеа. Не знам какво ти каза. YouTube канал, това са трите варианта според мен, които могат да проработят. Това от които са, нали, технически безплатни, защото един трябва да имаш солиден бюджет да си развиеш така доста голям канал. Това е. Просто въпросът, защото ти каза 2012, да, така е, то наистина това, ако се бяхме сетили да го направим преди 10 години, щеше да е супер, нали, не сме се сетили да го направим, но ето, например, да кажем, аз имам много приятели, които са ютубери, блогери и така нататък, на които мога да се опра по някакъв начин за подкрепа в момента, в който реша, например, наистина да го стартирам това нещо. Дали това реално ще се случи или не, нали, въртят ми се някакви неща в главата. Но да кажем, ако някой от нашите зрители не познава ютубъри, блогъри и така нататък, които могат да помогнат и потенциално няма и бюджета за реклама, има ли въобще някакъв шанс? Има. Да с миграция. Се развие. С миграция. В момента TikTok е най-благосклонната платформа, чисто от гледна точка на органичен рич, защото абсолютно всеки, ако направи качествено видео, интересно, такова привличащо внимание, може да развие аудитория нали, с такъв вид видеа и да ги мигрира към друга платформа, било то YouTube, Instagram също няма значение коя ще е. Миграцията в такъв случай е най-според мен оптималният вариант, защото наистина много хора нямат как да отделят толкова пари за реклами, наистина нямат приятели, които са контент креатори, инфлуенсъри, такива по-големи, така че това е начин. Ако имате добра идея, всичко ще е наред. Смисъл, просто трябва да отделите много време. Да. Явиш папи какво ти пише, ние пускаме една бърза папи реклама. Папи ми пише, защо ми лайкваш снимката? Връщаме се след паузата, сменихме така локацията. Да, седнахме на диванчето, тук е едно слонче. Виждам аз, което съм. То е руско, което е малко странно сега, защото... Много готино. В тези времена руски трябва... Добре, прибираме го обратно. Дека си седи там. Говорихме си за YouTube и сега споменахме точно, че е добре да кажем нещо и пред камерата с теб. А именно това, че в днешно време, каквото и да направиш, те канцелират и хората не са доволни. Как според тебе можем да лавираме това нещо? Ти спомена за един ютубър, който аз... Да, за Шейн Долсън, да, ти не си го чула. Да. Той е такъв един от първите ютубъри, той е качвал, и аз си спомням, защото го гледах тогава, но не ми го правиш впечатление, качваше много обидни от гледна точка сега, назад във времето, скетчове. Но тогава, между другото, го правих и във V-Box някакви контент креатори, когато се заражаше, също такива ни малко по-на границата шеги. Ма това беше хумора тогава, 2010-та. Да, смисъл. И изведнъж нещата се обърнаха чисто политически и по всякакъв друг начин. И в момента, ако човек иска да се развива в социалните мрежи и да прави наистина съдържание, трябва да внимава наистина какво говори. Цензурата удря адски много в момента. Цензурата зависи, разбира се, от гледната ти точка де. Защото ако тя съвпада с това, което в момента се случва и се гледа, всичко е наред. Ако не е... А дали не се изнежихме прекалено много в това отношение? В смисъл, човек не може вече дори в собственото си предаване в YouTube, примерно, да каже нещо. Ами да, на това мнение съм. Не казвам да обиждаме, не казвам да сме расисти или да мразим. Не говорим за това. Не говорим, за шегите, които да. Именно. Най-хубавите шеги работят така, които са малко на границата. Най-хубавите забавни шеги са някакви ти си лохо-хо, някакво направо на мокове. Но това е, знаеш, че е шега.
И до така степен вече трябва наистина хумора да е, не знам, цензуриран, че той вече не е смешен. Аз съм на мнение, че според мен хумора, най-хубавата му черта е тази, че може да е много на границата и да е шокираш понякога, може и да не е, може да е такъв наистина по-лек хумор, зависи, всеки има вкус. Да, да, да. Но нещата и чисто и политически, а ти каза, че си говорихме ли в паузата, че искаш подкаст да започваш. Примерно да. Той това е, че в подкаста можеш да говориш за каквото поискаш. Там също, на теория. Там също трябва да се внимава какво се записва, защото то излезе ли в пространството в интернет, до там вече, то е там. И трябва да просто да се подбират темите толкова внимателно вече, че то подкаста малко не е вече подкаста, ми е, да. Си е като радиопредаване един вид. Точно. Защото е планирано едно такова. Така че, да, но това е интересно, нали, наистина също да го споменем, че трябва да се помисли предварително, ако гледните ти точки са малко по-несъвпадащи с политиката, която се води в момента, трябва да помислиш как да ги представиш по най-добрия начин. Да, трябва да бъдем деликатни и да внимаваме в крайна сметка, защото нали, за сметка на нещо, което кажем, може тотално да си изкапем развитието в тия социални мрежи, което да. Е нещо, което целим, с тая cancel култура е просто... И дори може да е нещо, което дори не си осъзнал, че си казал. Редовно. Да е нещо съвсем невинно и такова несериозно, обаче ако някой един човек дори реши, че това не е окей и се събират примерно още група хора, които решават, че не е окей, това ескалира и ти в един момент си окей се тая, нали? Точно. Малко е напрежение, напрежонка е. Да, напрежонка е наистина. Аз не знам ти дали си спомниш и дали си я гледам, имаше една мацка, която аз страшно много харесвах, ютубърка американка, Джена Марблс. Да говорим за Джена Марблс. Джена Марблс е може би първият ютубър в живота ми, който аз съм гледал и през всичките години съм я гледала. Значи сигурно 10 години вече са минали, ако не и повече, да. Както аз я открих. Тя беше една от първите наистина в YouTube. Да. Джена Марблс, нейният канал вече не съществува. Не съществува. И аз бях изключително нещастна. Не само, много хора. Много аз съм хора. Се смяла, ама съм се смяла с сълзи на нейните видеа, на The Face и на всякакви други, нали, такива неща, които тя в един момент преди тотално да си изтрия канала, изтри. Да. Изтри 90% да. От видеата си. Ами ето това, което говорихме за cancel културата, Джена Марблс е една, зависи как го гледате, но аз така го виждам, жертва на cancel културата. И защото сега, Джена Марблс какво е? Тя е, YouTube беше, малко е странно как го кажем, тя беше контент креатор, който правеше всякакъв вид контент. Говореше за лични неща, много свободно, което пък вдъхнови много други вече, които са известни контент креатори да правят това. И особено като жена, аз тук да, особено тя, да. С... Много такъв личен подход към вилърите, към нейната аудитория. Като беше огромна, между другото. Огромна, милиони. Да. И това е нещо много похвално и много така наистина за това време, много ново. Смятам, че много загуби платформата с това, че тя си тръгна. Трябва да кажа, че това е може би единствено човек в социалните мрежи, за който някога съм страдала откровено, че си е тръгнал. И това беше момента, в който може би бум, на мене ми светна така. И осъзна, че нещата не са каквито бяха преди и са се изменили много, да. И че няма да бъдат повече такива, каквито бяха и че може би това до голяма степен ще ни повлияе цялостно на живота. Да, че трябва да се цензурираме дори ние. В един момент съзнаваш, това можеш да съм аз, нали? И трябва и аз да се цензурирам в собствения си живот. Ти си примерно водещ. Трябва да се цензурираш, искаш, не искаш за някакви неща. Трябва да внимаваш какво казваш. И аз го знам го това. И го виждам, аз съм от тия хора, дето, понеже майка ми е такъв човек, баща ми беше такъв човек, каквото мисля да го казвам искам, обаче в един момент осъзнаеш, че не можеш. Дебек, истински ли си като пред много. Хората, не си ли истински, малко е така, трябва да, много, много е странно, не знам, аз искам да казвам нещата както искам да ги казвам, ама не мога. Рискуваш много и не знаеш там, ще спечелиш ли или ще загубиш. По-скоро ще загубиш. Да. Кофтито на това е, че преди поне телевизията, радиото и така нататък, това са медии, с които аз се занимавам, нали, винаги са имали някаква цензура. Това е ясно. Цензура от гледна точка на това, че трябва да внимаваш какво говориш, че трябва да се съобразяваш с определени неща, не мога да псуваш, нали, в ефир и така нататък, което е абсолютно разбираемо, нали, така трябва да бъде до голяма степен, аз мисля. А социалните мрежи, в случая главно за YouTube говоря, бяха мястото, в което хората могат. С тебе мога да седнем и да си псуваме сега два часа и да го качиме това, разбираш ли? Да, и никой няма да има никакъв проблем. Или да си говорим каквото си искаме и да го качим в интернет, защото интернет беше мястото, в което е окей да ги правиш тия неща. А,
ето една друга тема. За лайковете и дислайковете в YouTube после се случи. Махнаха дислайковете. Да. Нали? Да. И сега къде е проблема в това? Проблема е примерно хората, които гледат туториали за нещо. Как да разберат кой туториал е добър, като не виждат лайк? Да, може да това е така. Как да разберат коя информация е по-вярна или по-така добра? Не може, виж само лайковете. Ето за цензура. Тотално съм на мнение, че това влушава проблема. Защото не можеш просто, нали, да накараш хората да те харесват, само защото ги цензурираш в момента, в който иска да кажа, че не харесват нещо. Това е отнемане на свобода на изразяване, според мен. И когато не можем да си изразим позицията, защото не харесвам нещо и трябва само да го харесваме, това е звучи като диктатурата в някои държави. Точно. Така че... Това наистина. Да. Това с дилайкването бях чела, колко е вярно, не знам, бях попаднала на някаква статия, че се прави, защото примерно, когато някой човек дизлайкне или напише кофти коментари и така нататък нещо в YouTube, да кажем, аз съм креатор, качила съм някакво видео, някой, който изобщо не ми е изгледал видеото, просто примерно, защото мене ме хейти, нали, решава да го направи това нещо, и това предизвиква и други хора да го направят без да изгледат контента, който аз съм гледала. Съответно, мен това ме ограничава като креатор и ми пречи аз да достигна до повече хора. Защото, нали, някой ще види, примерно, това е дизлайкнато е една брой пъти, или е написан ерика си коментари, ей така, просто ще ми бие и на мен един дизлайк. Няма да ме изгледа. Това, което се случи 2015-та с Adpocalypse, му казват, мисля, че беше 2015-та, когато имплементираха тази цензура навсякъде. Имаше едни много големи контент креатори. Барт Бейкър, например, той поправи в момента, той е в TikTok, в китайския TikTok супер популярен, но отида в Китай, прави неща, които са съвсем различни. Той е един креатор, де правеше пародии на музикални видеа. Mm-hmm. И в едно имаше един период, който ако качи примерно Taylor Swift музикално видео, веднага следващото е неговото. Смисъл, той веднага, той правеше огромни продукции, много забавен контент. В един момент се случи то Adpocalypse, махнаха парите на повечето креатори, които правиха контент тогава, демек просто вече не изкарват нищо. И както принос имал 10 милиона или там милиони нещо, не знам си какво. Последователи, изведнъж това е никакво значение, защото не ти отива контента на твоите последователи. Заради тази цензура. Ужасно е. И тогава хората бяха принудени да правят един вид контент дълго време, да тотално да го сменят. Тези всичките тия промени направиха така, че YouTube като платформа да почне да замира. Просто защото ти вече не можеш да се изразяваш там, трябва да внимаваш прекалено много, то ти писва в един момент. Та, затова TikTok, нали, все още, слава богу, не цензурира така, макар че, естествено, ако си расист, хомофоб и така, лоши неща. Не, това са неща, които трябва да съгласна да бъдат. Да, те се цензурират. Това са неща, които трябва да отпаднат от нашето общество, така или иначе. Рано или късно, с времето. Добре, след целият този разговор и всичко, което си казахме, ти като един човек, който се занимава с социални мрежи и разбира наистина много от тях. Какво според тебе е бъдещето на социалните мрежи? Къде и къде трябва да се насочат хората, които искат да се развиват там? Социалните мрежи са нещо много хубаво, но и много лошо. Социалните мрежи могат да бъдат сила. Те могат да ти дадат, свободата да правиш това, което наистина обичаш и да го развиваш в бизнес, който да ти носи възвръщаемост, за да продължаваш да го правиш. Да. В същото време социалните мрежи правят така, че подрастващото поколение в момента да има много изкривени представи за това кое е окей, кое не е окей, кое е правилно, кое не е правилно, как трябва да изглеждат, как трябва да се държат. Повечето деца, които съм виждал, не разбират, примерно, че има една граница, която е не можеш да си прекалено груб, не можеш да си прекалено атакуваш хора, които не познаваш, и не можеш да правиш това безнаказано. Общо взето, социалните мрежи са нещо, което ще се развива много за напред. Те са бъдещето на медията. Така че социалните мрежи са новото радио, новата телевизия, новия ентертеймент, за добро или лошо. Както всяко нещо, което човешката раса се докосне. Нали? Да. Може да е много хубаво, може да е много лошо. Това вече е до това какво ние правим с него. Това е... Съгласна съм. Един инструмент. Да, да. Но това е бъдещето на социалните мрежи, че са бъдещето. Ами аз призовавам да ги използваме за добро и за развитие, за това да комуникираме един с друг и да си обогатяваме един на друг животите, да си обменяме опит, а не да ги използваме за хейт и за гадости, защото... Що? Защо, да. Защо да го правим това? Мистер Бийс, нали, знаеш кой е един контент креатор в YouTube? Той какво прави? Той дава пари на бедни, на хора в нужда, могат да се ползват социалните мрежи също и за такъв вид помощ. Разбира може се. Да се направи повече awareness за хора, които са в нужда, могат да помогнат много.
Затова по-добре место да седиш и си губиш времето и да хейтиш някой, дето не познаваш. Създай канал, направи така, че да помагаш на хората. Дай ауернес на проблемите на хората и се опитай да направиш нещо по въпроса, за да може най-накрая да има някакси позитивен, такъв повече позитивен импакт. Тук е един бърз шаут-аут за Заринка, която е един от хората в България, които правят това нещо. Не знам ти дали я познаваш. Единствената причина с нея да не сме снимали, че тя не живее в София. И аз се чакам да дойде. Тя в TikTok, мисля, главно се развива. Там има много последователи, има точно такъв канал, благотворителен и се занимава с това да събира парички за дечица, които са болни от рак. И, прекрасно, точно за това говоря. Да, и това лято тя беше на Team Bomb Fest, където си говорихме много с нея и тогава празнувахме всъщност, сега ще те излъжа точно колко бяха каузи, но тя постави рекорд, мисля, че на Балканите, за най-много такива благотворителни каузи. Направени момичето тогава беше на 17 години. Тя съвсем наскоро, тук преди няколко месеца, навърши 18. Браво, значи много, много качествен човек. Страхотна е Зара, да. Отивайте и я последвайте. Последвайте и Ячо, къде могат да те намерят хората? Могат да ме намерят в TikTok, Ангел Проданов, като напишат с точка, нали, Ангел.Проданов. Съвсем скоро ще започна да качам отдолу по-активно, защото в момента просто планирам какво да правя. И в Instagram по същия начин, ако искат, могат да отидат и да ме последват. Чудесно. И ти благодаря, че седнахме така и си поговорихме. За мен беше огромно удоволствие. Ние изписваме през цялото време твоето име, но тъй като някои хора, нали, по различен начин се пишат в социалните мрежи, аз все пак да те питам. Важно е да им е харесал разговора, това е. Сигурна съм, че им е харесал. Но една последна задача имам за теб. Да предизвикаш следващия ми гост. Окей. Но без да знаеш кой е. Добре, какво мога да... Каквото искаш, каквото пожелаеш, буквално. Предизвиквам следващия гост. Ама това някак го заснемат. Ще я кажа да не влиза в социалните мрежи цял ден. Няма как. Няма, това е безмислено. Добре, предизвиквам следващия гост. Да си създаде нов канал, някъде в някоя социална мрежа, която си избере, в който да качва точно противоположно, да качи видео, което е точно противоположно на това, което прави. Антипода. Добре. Дали ще успее? Това ще бъде много интересно предизвикателство, между другото. Ами да видим дали ще го приеме следващия гост. Да, най-вероятно ще го приеме. До момента не сме имали много отказани предизвикателства. От време на време се случва, нали, по разбираеми причини. Но да, много ти благодаря за този разговор. Наистина си изкарах страхотно. Много се радвам, че видяхме и студиото, в което ти работиш. Не си много хубаво тук. И много ни е приятно. Много ви е приятно, наистина, да. Скъпи приятели, на вас благодарим, че гледахте този епизод. Ако случайно сега пускате телевизорите си, утре в 12 ще имаме повторение, а другата седмица можете да го очаквате и в YouTube, и сайта на The Voice, разбира се. Чао! Чао!